Здравейте, есенциалисти! Това е епизод 40 от безплатната поредица Английска му работа. Нов юбилеен такъв, наближаваме 50-тият. И той, заедно с следващия, се надявам да са доста по-къси и много по-практически. Когато говорим за двойното отрицание в английския или за апострофа, няма как да няма повече приказки. В такива случаи е най-важно да разбереш логиката на правилото. В днешния и следващия урок обаче ще си говорим за нещо много по-лекичко и съответно ще можем да се фокусираме върху това вие самите да образувате изречение. А темата на тези два урока ще бъде глаголите в английския, които имат повече от едно важно значение. Понякога дори 3 или 4. Не всички глаголи са такива, разбира се, но има едни 15-тина, които е много важно да ги познаваме във всичките им ключови значения. За някои от тях вече сме говорили в поредицата, за такива като have и като get, днес ще ги преговорим, а за други есенциални глаголи като make, do и run, за първи път ще стане дума, че имат повече от едно важно значение. И така, днес ще вземем 7 такива есенциални глагола на английски, с всичките им наистина важни значения, но набързо, защото важната част от урока ще бъде упражнението в него. Вие самите да ги използвате в изречение и да ги превеждате от английски на български по правилния начин. Нещата, които реално ще се налага да правите с тези глаголи в ежедневието си. Да видим първите 7 глагола, 7-те, които ще вземем днес, а те са make, have и get, take, do и go и run. Както знаете, make е правя, have е имам, get е получавам, take е взимам, do пак е правя, go отивам и run тичам. С това би трябвало урока да се изчерпва и ще да е прекрасно, ако е така, но тези 7 глагола, които споменахме, имат 22 важни значения. Поне толкова ги изборих аз, а сигурно дори пропускам някой. Така че да ги разгледаме един по един, набързо, а после ще се опитаме да ги използваме и да ги превеждаме. Започваме с make. Make, правилно познахте, означава правя, в смисъла на създавам, примерно правя палачинки, правя сандвич и така нататък. Но make има и друго много важно значение, което повечето българи и чужденци не знаят. Това е причината за видеа като днешното и изобщо да съществува тази поредица. Make също така означава принуждавам, карам някого да направи нещо. По английската логика да направиш някого да направи нещо е да го накараш. I made spaghetti, аз направих спагети, тук make означава правя, но I made him go, аз го накарах да отиде, принудих го да отиде. А можем дори да кажем I made him make spaghetti, накарах го да направи спагети или принудих го да направи спагети. Няма проблем да използваме make и в двете му значения в едно и също изречение, защото те са много различни, не се застъпват изобщо. Добре, това беше първият ключов глагол от днешните. Вторият глагол е добре познатото ви have. За have вече имахме цели 2 епизода, веднъж за трите му различни значения и веднъж за отрицанието му, кога използваме don't have и кога haven't. Затова само набързо ще преговорим. Have има цели 3 много важни значения. Не можете без нито едно от тях, затова задължително и ги преговаряйте от време на време и ги използвайте максимално често в изречение. На първо място с have изразяваме притежание или собственост. I have a cat. Имам котка. На второ място have означава съм в перфектните времена, пред минало причастие. I have been. Аз съм бил. You have done it. Ти си го правила. We have seen it. Виждали сме го. И на трето място have, когато му добавим to, означава трябва, синоним на must, само че доста по-лежерен и неангажиращ. I must go, трябва да отида. I have to go, трябва да отида. Или буквално имам да отида по английската логика. За тях двете са едно и също. Окей, ключов и мултифункционален глагол номер 3 за днес е get. А за get, също както за have, вече имахме специален епизод в поредицата. Един от първите всъщност. Ако вече сте го гледали, сигурно помните, че get има поне 4 важни и много различни значения. Get може да означава получавам, като че ли най-популярното му значение. I got a gift, получих подарък. Get може да означава също ставам, еди какъв си, обикновено пред прилагателно или причастие. To get tired, ставам уморен или уморявам се. To get better, ставам по-добър или подобрявам се и така нататък. На трето място и по-интересното, get може да означава разбирам, схващам. Можете, например, да кажете I understand she will be late, разбирам, тя ще закъснее. Или много по-лесно, просто и разговорно, I get it, she will be late. Разбирам, тя ще закъснее. Или схващам, тя ще закъснее. Ще го срещнете много често и като въпрос. Do you get it? Схващаш ли?
Разбираш ли? Do you understand е правилно, но много формално и доста потромово и дълго. Много по-лесно е да кажете Do you get it? И на последно място, или поне от важните значения, за които си сетих, get може да означава стигам, пристигам някъде. We will get home early, ще се приберем рано, или буквално ще стигнем вкъщи рано. When did you get there? Кога стигна там? Кога пристигна там? Можем да кажем arrive, но arrive отново е много по-формален, по-официален, по-дълъг и по-тромав глагол. Много по-лесно и естествено е да използваме get. И това бяха първите три. Продължаваме нататък с глагол номер 4. За днес глаголът take. Take, както знаете, означава взимам. She took the book, тя взе книгата. Но take също така и доста полезно означава отнемам, основно за време. Срещата отне 2 часа или по английската логика срещата взе 2 часа. The meeting took 2 hours. Колко време отнема да стигнеш? Еди къде си? How long does it take? Буквално колко време взима. Малко странно за нас българите, но само докато свикнем. Окей? Мултифункционален глагол номер 6. Do. Do също означава правя, точно като make, но не правя в смисъла на създавам нещо, а правя в смисъла на върша. Сандвича го създаваш, затова you make a sandwich. Йогата я вършиш, затова you do yoga. По същия начин вършиш или извършваш престъпление, you do a crime. Но по-важното, do има и друго важно значение и това е на справям се. Оттам идват how do you do в старите и по-възпитани английски филми и how are you doing в съвременния английски. На български го превеждаме по-свободно, как я караш, какво правиш, но всъщност how are you doing означава как се справяш. Много мил начин да попиташ как е някого. Съответно можем да кажем I'm doing okay, справям се добре. Или she's doing fine, тя се справя okay. Но продължаваме, имаме още 2 глагола за разглеждане, а първият от тях е go. Go, което всички знаем, означава отивам, а също така и ходя в принципния вариант на отивам. Не ходя като walk, а ходя като често ходя някъде. I go there often ще го преведем като ходя там често, а не като отивам там често. И разбира се, няма да кажем I walk there often. Walk е ходя в смисъла на разхождам се. Go обаче има още 3 значения, едното от тях много ключово в английския, затова да ги разгледаме, като разбира се започнем с ключовото, а то е, че go се използва за ще. Не go само по себе си, а като част от едно словосъчетание, с което най-вероятно вече сте запознати. Най-малкото, защото имахме урок по тази тема в поредицата. На английски ще отида може да бъде I will go или I am going to go. Ще направиш едновременно you will do и you are going to do. Кое от двете ще използвате, зависи изцяло от вас. To be going to do something е по-разговорното и по-естественото от двете. Малко по-дълго е в цялата си прелест, но пък често се съкръщава на be gonna. I will go, I am going to go, I'm gonna go. И трите означават едно и също, но по-важното, с go на английски, ако пред него има be и след него има ing форма, можем да изразим бъдеще време. Това прави това значение на go почти толкова важно, колкото титулярното му на отивам или ходя. А освен тези двете значения, go има още 2 симпатични такива. На първо място с go можем да изразим състояние, като след него сложим прилагателно. Примерно, the date went wrong. Срещата отиде грешна, буквално, но в по-свободен превод срещата се прецака. Само вметвам, date е любовна среща, meeting е служебна или друга. По същия начин, с go и прилагателно казваме, че някаква храна се е развалила. The soup has gone bad. Супата се е развалила, супата се е вкиснала. И последно, нещо много полезно и много симпатично от разговорния английски. Както на български казваме, той вика, тя ми вика, а пък онзи вика, а пък ние викаме. Синоним на казвам в разговорния език. Така на английски използват go. I go, what do you mean? And she goes, еди какво си. But he goes, and we go, and they go. Аз викам, тя вика, те ни викат, ние им викаме и така нататък. На английски за разговорното казвам, за викам, използват go. И ако не знаете това, ще ви е трудно да разбирате филмите и сериалите. И последният универсален глагол за деня беше run. Run означава тичам, това го знаете, но означава и други полезни неща, като например работя. The program is running in the background. Програмата работи на заден фон. В този смисъл run означава функционирам. Run също така може да означава управлявам, примерно управлявам фабрика или управлявам бизнес.
Да речем, Megan runs two businesses. Меган управлява 2 бизнеса. И на последно място, run може да означава тека или протичам. Time runs slow when we're together. Времето тече бавно, когато сме заедно. Буквално англоговорящите казват времето тича бавно, когато сме заедно, но ние ще го преведем като тече. По същия начин казваме The water is running. Водата тече. За да не се чудите каква е тази тичаща вода. И така, това бяха 7-те ключови, многофункционални глаголи, за които исках да ви разкажа днес. Накрая един honorable mention, както казват на английски, едно уважително споменаване на друг глагол, за който не стана дума. И това е care, който много често сте срещнали на английски. Care може да означава грижа се за някого, обикновено с take отпред. I take care of my parents. Грижа се за родителите си. А когато след care има about, го използваме в смисъла на грижа ме, пука ми за някого. You don't care about me anymore. Вече не ти пука за мен. Или what do you care about that? Какво те е грижа за това? Добре, стига приказки, сега е време за практика. Как ще кажете на английски? Схващам, няма течаща вода. Ако имате нужда, спрете на пауза и помислете. Схващам, няма течаща вода. I get it, there is no running water. Можехме да кажем I understand, но I get it е по-разговорното и по-актуалното за днешния епизод. Има на английски е there is, или накратко there's. Въпреки че на български използваме имам като глагол, на английски присъствие не се изразява с have. И течаща вода беше running water. Run, тичам или тека. Running, тичащ или течащ. Running water, течаща вода. I get it, there's no running water. Ако сте се справили, поздравления, а ако не сте, спокойно. Следващия път, когато се върнете към упражнението, ще успеете. Окей, как ще кажете на английски? Имал съм много коли. Имал съм много коли. I have had many cars. Или, накратко, I've had many cars. Можехме да кажем също a lot of cars, или lots of cars, или plenty of cars. Това не е важно сега. Днес упражняваме най-важните многофункционални глаголи. Един от основните такива беше have, който може да означава и имам, и съм, а даже и трябва. I have had many cars, или I've had many cars. Аз съм имал много коли. Първо have като съм в перфектните времена и после have като имам в титулярното му значение. Добре, как ще кажете на английски? Тя ме накара да се побъркам. Малко по-трудно изречение, но помислете чисто логически, а след паузата ще сравните с моя отговор. Тя ме накара да се побъркам. She made me go crazy. Карам, принуждавам, на английски беше make. She makes me, тя ме кара, тя ме принуждава. She made me, тя ме накара, тя ме принуди. А побърквам се, на английски не е самостоятелен глагол. За да кажат побърквам се или откачам, те използват go плюс прилагателно. В случая crazy, а може и mad. She made me go crazy, тя ме накара да се побъркам. She made me go mad, тя ме накара да се побъркам. Това беше по-трудно, дори да не сте се справили, не е фатално, но сега, когато срещнете нещо подобно, ще ви е по-лесно да го отгаднете. Окей, как ще кажете на английски? Как се справя сестра ти? Как се справя сестра ти? How is your sister doing? Можем в по-свободен превод да кажем и How is your sister? Как е сестра ти? Но как се справя сестра ти? Как я кара сестра ти? Е How is your sister doing? How is she doing? Do беше правя в смисъла на върша, но също така и върша в смисъла на какви ги вършиш. Как я караш? How are you doing? Добре, и последно, как ще кажете? Отнема много време да управляваш бизнес. Отнема много време да управляваш бизнес. It takes a lot of time to run a business. Take означава взимам, но също така отнемам като време, усилия, ресурси и така нататък. А да управляваш бизнеса, по английската логика, е да го тичаш to run the business. It takes a lot of time to run a business. И с това можем да приключим за днес и заслужено да си починем. Повечето българи уж ги разбират тези неща, но не е целта уж да ги разбираш. Целта е първо наистина да ги разбираш, за което трябва да отсееш пълнежа от истинската есенция. И второ, да работиш за да ги автоматизираш, да станат част от твоя автопилот.
Как да го направите, вероятно може да се ориентирате и от тази поредица, но ако искате да имате цялата ми система с всичките трикове и тайни в нея, ще откриете в моя курс по есенциален английски. Новите групи в него започват почти винаги в средата на януари, май и септември. Към момента на заснемане на това видео, новия сезон стартира още на 11 май 2026. Всичко за курса, за неговото съдържание, формат, цена и така нататък ще откриете на линка, който виждате на екрана и в описанието на видеото. Ако имате въпроси, пишете ми само на този имейл. Аз съм Джей, това беше епизод 40 от безплатната поредица Английска му работа, а ние съвсем скоро ще се видим в следващия, в който ще ви разкажа за още 7 такива страхотни кода.